Работодателите се оплакаха на еврокомисария по работни места и социални права от новия механизъм за определяне на минималната работна заплата. Според тях решението на предишния парламент минималната заплата да е 50 на 100 от средната нарушава директивата за адекватни минимални заплати. Синдикатите смятат, че жалбата е неоснователна. А служебният социален министър коментира, че директивата все още не се прилага в нашето законодателство. Според работодателските организации, при въвеждането на новите правила за определяне на минимална работна заплата у нас не е спазена процедурата, заложена в Европейската директива. Не е място в Кодекса на труда да се определят заплати. Механизма трябва да бъде договорен между изпълнителната власт, работодатели и синдикати, а не да бъде определен от политиците още по-малко на базата на никакви разчети. Работодателите нямат никакво основание до толкова, доколкото аз не знам за други работодатели в Европейския съюз, които да сезират наднационални органи за действащо законодателство, което са длъжни да спазват. Бизнесът смята, че минималната работна заплата не трябва да се определя административно, а на база икономическо развитие, производителност на труда и общо равнище на заплати. Едно административно вдигане на минималните разходи за заплата неминуемо води или до увеличаване на останалите възнаграждения. Ако не може да си го позволите, ще доведе до някакво съкращение на персонал. От 2006 година не може да се разберем с бизнеса как трябва да изглежда минималната работна заплата. В момента имаме някаква основа, някакъв текст, кодекс на труда, който трябва да седнем с този бизнес и да се разберем над него как ще го надграждаме. Служебният социален министър коментира, че не е било необходимо депутатите да въвеждат правилото минималната заплата да е 50% от средната, а изискването размерът и да се определя от правителството до 1 септември, може и да не бъде изпълнено. Ние на 1 август следва да представим предложение. Най-ранният период, в който можем да получим информация от Националния статистически институт съобразно зададените параметри, е 12 август. Лазаров обясни, че срокът за въвеждане на директивата за адекватни минимални заплати у нас е до октомври 2024 година. Министърът се ангажира да изработи механизъм за определяне на минималните възнаграждения съвместно с бизнесът и синдикатите и да го внесе в Народното събрание. Прогнозата на синдикатите е, че ако се спазят сегашните правила, до година минималната заплата може да надхвърли 900 лева.